Когато? Навън да заспят. Не знам. Когато? Навън? Навън. Навън? Навън? Е топло? И грая. Обичаш, когато навън е топло и играеш. По една точка, нали? Моето първо изречение. Моето първо изречение е Седалата е най... Чакай, грешна в точката. Чакай си снима отблизо, глупно е. Момиче, момче. Не, за сега по момиче. Една горната момиче. Не. Роди? Не. И... Отигна. По-силно! Изобщо. Седалата е най-горната момиче и не завиждаш. Виж така. Моето крайно решение е... Моята... Не да пазя в БГБ. Не да пазя в БГБ. Какво? Най-добра приятелка за винаги? Не да пазя в БГБ. По-силно, по-силно. Не застанаха. Да, разбрахме. Виж, не разбрахме. Марио! Така е? Да, още едно ти мисля за такова. Кой е? Анита? Ага. Не е трудно да пазя в БГБ. Сама. Добре? Сама. Така, 2 на 1. 2 чипса на една ябълка. Моето решение е... Да взидеш, Няма да да залагаш, в лазъгът. Здрасти! Така, готова ли си? Да. Така, моето първо животно е... По-силно. Първото животно е едно много голямо и нахално животно. Градусина. Ти? Не. Аз? Да! Виж как познах. Няма точка ни познати. Аз познах. Вижда ли точка? Ти се. Разбирам ли истина? Да, за смисълната. Окей. Моето първо животно е голямо, хубаво и вино. Рум. Умно каза. Изобщо не ти мога. Не, завива гласа. Какво? Завива гласа. Мечка. Мечка. Една точка за мен. Следва ти няма да проваждаш. Така, моето следва животно е малко животно. Който едно четири крака. Лисица. Не, бе! Котка. Мяу. Котка. Да. Виктория! Моето второ животно е птица. То е птиц. Птица. Ага. Моето трето. Дага, моето трето животно е Виктория! риба, Бах ти тъпата. меч, която има огромни зъби. Акула. Ама каква? Бяла. Тигрова. Бляко, синя. Ами пък ще направиш ли тъмно?
розова. Много бяла бе! Бяла! Давай, слушай. Така. Имаме точка. Добре. Много красиво, готно. Такова. Такова, дърноводно. Костенурка. Сладко? Не, много опасно. Крокодил? Да. Крокодил. А, Що не е земноводно? Той е такова кобисо бе. Той влечу го. Не. И тя пак позна да го... Пак успя да го познае. Да, ма съм много добър. Да, бе, Сега песните. О, мале, аз се помня това. Добре. Дайте се първа топка. Мъкни, мъкни. Не знам на този там. Ма. Така. Иди да ги смаш. Не ги петфорон. С по-малко думички, ако може. Тихо. Така бивка. Сега се върна. Мага бе. Аз ти сладко. На мен не. Дали го. Да се знам. Let it go. Надей ми ловато. И мене. Оле, Боби, аз разказах ти с новия ми съвет, ти беше участничка. Абе! Така. Без да плюеш, моля. Той уж кара да съм с близкия. Знаем. И тя пълна остана се пти. Какво? Дай по-бързко. Че ни трябва да държам така всички пече, нали? Да, бърнам, да. Да, къмно се се. Ко само тъче? Да би часа на устата. Не! Като година на мен. Пия пауза пак. Велек на газарка. И ти, за да ти ямки. Ари, не вече! Малко да ти дупе, как съм си. О, не беше ли на... Сега да преди малко коментара, който каза. Азис. Има зуба. Азис и Галена. Не, Деди Александра. Азис и Лели. Деди. Няма проблем. Деди. Не казва казва. Няма проблем. Няма проблеми. Ай, да мога да се върза. Аз имам една ситуация. Не точка, който някакви част печелят, че губиш. Ще правиш мой предизвикателство, ама като го измисля. Те, че спирай. Кажете чао, де. Да,